Имаше две бучки отзад, като дойде на църквата. Сега вече ги изчезнаха и ги имаме. Слава на Бога! Слава на Бога! Да ви помните, че се молихме всеки израста, който не е от Бога да се стопи. Нали така беше? И израста какво направи? Стопи се. Какво каза Исус? Ако речеш на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето. И не се усъмниш, но повярваш, че това, което казва, се сбъдва, че ти бъде това, което казваш.